Днес по магистрала срок, защото някой ти каза лека нощ в 8 часа сутринта. Телец. Изяде всичко в хладилника, включително магнита с надпис "Не яш след 22 часа". Близнаци. Близнаците са още по-опознати като Зория шизофреници. Рак. Обиди се на песен от радиото, защото е взе налично. Лъв. Сложи си огледало в портфела, за да гледа себе си, докато плаща сметката. Дева. Изчисти прахът от масата на съседа, без той да знае. Везни. Прекара деня си в мислене дали да стане от дивана. Спойлер тайм. Това така и не се случи. Скорпион. Написа пасивно-агресивна бележка на котката си. Стрелец. Стрелци, миналия път ми обещахте, че ще ме влюбите. Все още чакам. Айде де. И така неусетно стигнахме до моята любима Зодия, а тя Козирог, винаги ги бъркам. Събуди се, мислеше за работа, запуси и почна да работи. И това е цикълът. Няма друго. Това е. Водолей! Така се радвам! Стигнахме и до този, който се направи нова религия, в която Бог е Wi-Fi рутерът. Внимавайте да не го полеете, после няма оправяне. Риби. Заплува в собствените си мисли и след това заспава в тях. Ако искате да гледате още такива извращения, абонирайте се за канала и ми помогнете, като ми препоръчате някой нов voice changer, защото този е пълна трагедия. Аз съм Арена, ви бяхте с хороскопа ми. Айде, чао!